Добро утро, посветил нас в 7 сутринта. Мъж почина след като беше блъснат от пътнически влак в Русе. Влакът идва от Горна Оряховица. На броени метри от железопътна спирка товарна гара той е блъснал мъжа, който е загинал на място. От български държавни железници съобщиха, че инцидентът е възникнал след неправомерно пресичане на железопътната линия. Огледът на мястото продължи повече от 2 часа, през които движението на влакове беше спряно. Обстоятелствата около инцидента те първа се изясняват. И към данните за разпространението на коронавируса, които следим, 276 са новите случаи с коронавирус у нас. При направени 4736 PCR теста през последното денонощие, което означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Излекувани са 150 души, общо 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. 6 души са починали, сочат данните на един информационен портал към полунощ. Най-много нови случаи има в София 52 и в Благоевград 49. Европейската комисия ще представи днес докладите по новия механизъм за върховенството на закона във всички държави членки. Новият инструмент на Брюксел заменя докладите по механизма за сътрудничество и проверка, които засягаха само България и Румъния. Освен въпросите, свързани с върховенството на закона и отношенията между институциите, новият механизъм ще наблюдава и състоянието на медиите и свободата на словото в държавите членки. Докладите ще бъдат представени от еврокомисаря по правосъдието Дидие Рейдърс и от заместник-председателя на еврокомисията Вера Юрова. Вчера унгарският премиер Виктор Орбан поиска оставката на Юрова заради неуважителни по думите му изказвания по адрес на страната му. Говорител на еврокомисията заяви, че фон дер Лайен има пълно доверие в Юрова. Съветът за сигурност на ООН призова за незабавно спиране на военните действия в Нагорни Карабах. В обща декларация 15-те държави членки заявиха, че подкрепят призива на генералния секретар Антонио Гутериш към страните в конфликта да прекратят огъня и да се върнат към конструктивни преговори. Напрежението между Азербайджан и подкрепените от Армения сепаратистки сили в Нагорни Карабах се покачи в неделя. Близо 100 са вече жертвите, включително цивилни. Оспорваният анклав под контрола на арменци е международно признат като част от Азербайджан. Повечето жертви са военни от самопровозгласилата се република. Баку не обявява военните си загуби, но съобщава за поне 10 убити цивилни. Отвъд океана в Кливланд се проведе първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Двамата влязоха в спор за Върховния съд и за здравното осигуряване в Съединените щати. Кандидатите за Белия дом размениха остри реплики по въпроса като икономиката и расизма, а телевизионният дебат беше с продължителност 90 минути, с ограничено присъствие на публика и водещ журналистът от Fox News Крис Уолс. У нас последен ден за подаване на коригираща декларация за доходите от миналата година. От НАП припомнят, че за невярна информация при деклариране на доходите се носи наказателна отговорност. Затова след приключване на кампанията през април еднократно всеки може да подаде декларация с коригирани данни. Полезна информация за пътуващите днес. Заради ремонтни дейности по виадукта при 15-я километър на автомагистрала Тракия в посока София, движението се осъществява в аварийната лента с повишено внимание. Движението в участъка на пътя Кресна-Сандански от 392-я до 402-я километър се извършва с повишено внимание поради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка и в двете посоки. Водачите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост. Още информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново поглед към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, какви температури да очакваме днес в страната? По-ниски от обичайните. Хладно ще бъде, особено в северозападните райони. Като цяло очакват ни и превалявания по-късно през деня. Да разберем подробностите.
Добро утро. Сравнително хладен и много ветрови ден ни очаква с максимални температури между 18 и 23 градуса. В София едва 17. Ще бъде предимно слънчево с превалявания в северо-западните райони. Също така ще духа и умерен в Дунавската равнина и горно-тракийската низина временно силен северо-западен вятър. Предупреждение от първа степен код жълто за опасно силни пориви със скорост до 90 км в час е обявено в много области от страната. Ветровито ще бъде и на морския бряг. Ще духа умерен по северното крайбрежие време, но силен северо-западен вятър. Облачността ще бъде променлива. Максималните температури ще са между 20 и 23 градуса. Температурата на морската вода е около 24-25. Вълнението на морето ще бъде слабо. В планините по-значителна облачност ще има в западната част от Стара планина и на места там ще превали дъжд, а над 1900 метра слаб сняг. Максималните температури по високите върхове ще са около градус под нулата. Планинските курорти ще са от 4 градуса на Алеко, 11 градуса в Боровец и Пампорово, до около 18 градуса в Банско и Добринище. Ще духа умерен и силен вятър от запад-северо-запад. Времето в Европа. Валежи от дъжд ще има в северна Франция, както и на британските острови, където предстои захлаждане. Ветровито и хладно за края на септември ще бъде също така и на Балканите, с повече слънце в южните райони от полуострова и валежи на места значителни в северна Румъния и в Сърбия. В четвъртък облачността у нас ще е по-често значителна. На места главно в северна България ще има и слаби превалявания. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, максималните от 19 до 24. До края на седмицата ще бъде предимно слънчево, предстои и затопляне. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.